Здравейте! Ще ви покажа как да си направите Nero 8 с български интерфейс. Сваляте архива, който съм дал в описанието. В него съм сложил и едно обяснение на български език, плюс Nero версия Lite или Micro. Аз избирам Lite. Стартирате инсталатора. Като много важно нещо е, тук си избирате дали искате тези допълнителни програмки към Nero. Но най-важното нещо, което трябва да направите тук, за да имаме български език след това, е тук, където пише добави език, задължително изберете руски. И продължете с инсталацията. Аз съм инсталирал Nero, така че ще прекъсна инсталацията. Така, когато пуснете Nero за първи път, той ще бъде на английски. Превключването между езиците става от Nero Control Center. Давате на Language, избирате руски, смени езика. И Nero вече е на руски език. Така. Преди да го направим на български, задължително пак от Nero Control Center отидете и ако сте го сменили така като мен, го върнете обратно на английски. Значи това е задължително да бъде на английски. Задължително тук. Така, сега отивате в моя компютър, диск C, програм файл. Програмните файлове, значи аз съм с 64 битов Windows, затова имам две папки, вие би трябвало да имате само една. Отивате тук в Common Files и отивате в Nero. Значи пътя е следния. Моя компютър, диск C, програмни файлове, Common Files, Nero. Отваряте си архива, отивате в български език за Nero, Common File, Nero, lib. От папка lib взимате този файл и го поставяте в папка lib. Преместване и заместване. Оттам отивате в Nero Web, взимате този файл и поставяте в папката Nero Web. Пак натискате този прозорец и замествате. Сега се връщаме и отиваме в моя компютър, диск C, програмни файлове, Nero, място където е инсталирано Nero. Ето отиваме в Nero Burning Room. Тук има 3 файла, избирате ги и ги слагате в папката Nero Burning Room. Преместване и заместване. След това отиваме в Nero Cover Design, взимаме този файл и го поставяме в папката. След това отиваме в Nero Toolkit. Тук има 3 папки. Превода е в програмата са инсталирани 4, но ние имаме само превод за 3. Nero Burning Rates. Прехвърляме. Nero Drive Speed. Слагаме в същата папка. И Disk Speed. В папка Disk Speed. Преместване и заместване.
След като преместите всички файлове, минимизираме. Отиваме пак в Nero Control Center. Отиваме на език. И тук задължително сменяме на руски. Даваме смени езика. Даваме ОК. Пускаме Nero. И както виждате, всичко е на български език. Пускаме и Nero Burning Room. И той е на български език. Затваряме. Пускаме Nero Burning Rates. И той е на български език. Nero Disk Speed. И той е на български език. Ето всички менюта са на български. Nero Wave Editor. И той е на български език. И последното приложение е Nero Cover Design. И той е, както виждате, на български език. Това е общо взето. Мисля, че няма да имате проблеми. Чао!